корейски сладки чушки. Ароматно, сочно предястие с сладко-кисел, но мек вкус. Само лукът и чесънът придават лека пикантност. Соевият сос и сусамът придават източни нотки. Красивата оригинална салата ще украси идеално всяка маса. Рецепта стъпка по стъпка. Ако искате да разгледате някоя стъпка по-подробно, спрете видеото, когато в кадъра се вижда зелен флаг с номера на стъпката. Добър апетит! Подробната рецепта с списъка на продуктите вижте в описанието. Абонирайте се, харесвайте и споделяйте. И като кликнете върху линковете на екрана и в описанието, ще научите как още вкусно да приготвите нашите любими чушки.